отвори врати новоизградения храм Всех святих в Русе. Сред присъстващите на церемонията по официалното откриване бяха Негово Светейшество Българския патриарх и Софийски митрополит Неофит, Негово Високо Преосвещенство Русенски митрополит Наум, министър-председателя Бойко Борисов и свещеници от България, Румъния, Русия и Украина. Освещаването започна още в 7 часа, извършено от Русенски митрополит Наум. 2 часа по-късно бе дадено началото и на празничната литургия в храма. Храмът е възстановен в близост до мястото, където се е намирала съборената за една нощ през 1975 година църква Всех святих. От някогашния храм е запазен единствено трона и една от иконите. Стотици русенци се събраха пред църквата, за да запалят свещ и да се помолят прокобата, която тегне над града вече 40 години, да се замине. Възстановяването на храма отне цели 20 години, като първия камък бе положен от покойния патриарх Максим, а първата копка бе направена през 2007 година. Средствата са събрани чрез дарителска кампания, а правителството отделно даде 250 000 лева. Негово високо просвещенство, русински митрополит Наум, бе удостоен с плакет за принос в развитието на духовния облик на област Русе и за подпомагане съграждането на Божия храм Всех святих. Новата църква получи подарък 8 камбани, дарени от руския патриарх Кирил.